Кино с думи. Един подкаст на No Blink. Не е достатъчно да имаш само идеи, пари, за да направиш филмова индустрия. По-скоро трябва да знае как да падне от кой, а не как да не падне. Да не ставаш само за един дубъл. Проблемите в звука е тема, примерно, 98 година, не за 2020. Уилям Дефо каза, страшно много държах ти да вземеш наградата, обаче нали знаеш, не зависи само от мен. Макар и да има изкушение по пътя, да продължиш по този, който сърцето ти диктува. И тогава, макар и трудно, се стига до по-далече.